Значи, брат, аз съм технически 1,69,5, ама мога да бъда честно, това са е просто 1,70. И аз повечето пъти нося чехли, които ми добавят към 2-3 санта, т.е. аз съм към 1,73 и също така косата също ми добавя още 2-3 санта, а към 1,75. Обаче познавам един приятел, деца казва Данчо, и той е също 1,75 и изглежда по-висок, ма нещо не се въобразявам, аз съм по-висок от него. Той ще да кажем, може би съм пораснал малко, съм към 1,77 може би. И ако мога да бъда честен, 1,77, буквално 3 санта са и толкова. Това е нещо. Тоест, мога да кажа, че съм просто 1,80. И на лостовите, като се разтягам, защото аз съм повече пъти изгърбен, се разтягам на лостовите, се добавям още 1-2 см, защото си оправям стойката. Тоест, аз съм към 1,81, 1,82, но това си е просто 1,82. И като цяло да.